Здравейте! И така, дами и господа, прозвуча сигнала на Владимир Вълков в начало на двубоя. Кристиян Добрев носи широчина в тази атака. Добрев към наказателното поле. Успява да се справи с двама Кристиян Добрев. Изстрел към вратата. Черняуска се намесва. 4 минути след началото. Златен шанс за Ботев Пловдив. Еберт Кардос обаче не успява да преодолее виталта с Черняуска. Е, ако някой си е мислил, че в днешния ден ЦСКА излиза просто на разходка тук в Борисовата градина, ясно е, че още ранните знаци показват, че ситуацията далеч не е такава. Феноменален рейд между трима футболисти на ЦСКА. Добрев, Балтанов. Хитро от Балтанов. Тодор Неделев стреля към вратата. И отново виталта с Черняуска на висота. Е, това са рисковете, когато оставиш дори секунда свобода на Тодор Неделев. За него просто няма непреодолима или прекалено голяма дистанция. Поредният страхов Танасов. Джеси. Тиаго. И той видя пролуката. Стреля. Ето ви първи удар на домакините в днешния вечер. Евандро. Сменил позицията си Евандро. Разменя пасове с Алисол. Шанс за ЦСКА. Евандро търси Тиаго. Какъв пропуск на Тиаго. Златен шанс за ЦСКА в 24-та минута. Е превъзходна триходова акция. Завършва обаче с изстрел в аут. Прекрасен пас на Алисол. След това много съобразително. Евандро продължи топката на пътя на Тиаго. Но португалеца пропуска. Тиаго центрира. Кайзер пропусна тази топка. Шанс за ЦСКА. Е, все пак Даниел Кайзер успява да спаси изпълнението на Чурбаджински. Микна невнимание от Даниел Кайзер. Нови несигурни действия на Димитър Пиргов. Алисол дебне за грешка. Топка за Едвин Джеси! И неговия шут преминава покрай вратата на Кайзер. За малко Ботев Пловдив сам да се вкара в страхотни неприятности. На 10 минути преди края на редовното време от първата част и този изстрел преминава в фаут. Тиаго. Късо Пинто. Още веднъж Тиаго. Топката все пак е отиграна и не е в мрежата. Божидар Чурбаджиски се оказа на края на подаването на Тиаго. На пръв поглед изглеждаше така, сякаш португалецът е пресилил своя пас. А после се получи оптическа илюзия, че удара с глава е попаднал във вратата на Даниел Кайзер. Жоржиньо, Алисол. Топката стига до Пинто. Условие за нещо по-интересно. Жоржиньо пара в наказателното поле. Според Владимир Вълков обаче няма нарушение срещу крилото на ЦСКА. Настана суматоха в наказателното поле на канарчетата. Енрике. Ново центриране и пак Енрике. Вече Жеферсон и той търси пролуката. Рубен Пинто! Греда! Шанс при добавката! Каква намеса на Даниел Кайзер! Е, чудото покри Боте в случая. Като почнете от гредата на Рубен Пинто и след това изпълнението с глава на Нуно Томаш. И пак Нуно Томаш! Нова греда! Този път пък страничният стълб се оказва големия помощник за Даниел Кайзер след тези инфарктни моменти пред неговата врата. И пак големия спасител. Е, затова, дами и господа, ето този човек толкова ще липсва на Ботев Пловдив до година. Стана въпрос, че той няма да поднови договора си с канарчетата. Всъщност единствено финалните 30 секунди от редовното време. Нов ъгъл удар за ЦСКА, резултата на българска армия все още е 0-0. И пак към близката града, сега вече ЦСКА излиза напред. Поле този сезон ще завърши с победа.
след изобилието от корнери, ако не бъркам, този трябва да е дори 10-я или 11-я. Най-после и Даниел Кайзер бе преодолян. Късно видя топката Даниел Кайзер. Няколко играчи се разминаха с нея. Успя да надхитри тук Жеферсон, а ЦСКА подхваща контратака. Двама на един. Петима дори в червено спринтират напред. Жоржиньо играе самостоятелно няколко опции. Това вече е Рубен Пинто! Над вратата на Кайзер. Тук и сега в 95-та минута ЦСКА можеше окончателно да убие интригата в матча. Вместо това, вероятно, Ботев ще има, може би, още поне един шанс. И това е всичко. Последен съдийски сигнал на стадион Българска армия. ЦСКА победи Ботев Пловдив с 1-0 в последния кръг от този сезон. Но независимо от това, за армейците остава втората позиция за сезон 2018-2019.